Здравейте и добре дошли в това видео. В това видео искам да разгледам малко как може да се нареже кантблех на определена площ в хай-кът. Разбира се, има много начини да се нареже това на част, но искам тук да покажа най-простия начин от моята гледна точка. За целта влизам в тази област и тук имам възможност да нарежа това на площ. Когато стартирам командата, виждам различни опции и мога, както обикновено, да посоча предната страна или с десния бутон на мишката дългата страна на кантблеха. В този случай най-лесно взимам предната страна и я кликвам. В следващия етап ще ме попитат на коя площ трябва да нарежа тази част. За целта избирам площта на този квадрат и веднага виждам в предварителния преглед, че този отделен елемент е разширен или удължен. Тук имам, разбира се, различни възможности да удължа целия квадрат на листа с въздушен интервал или да го удължа по-отделно с нулев въздушен интервал или с целия квадрат. Искам тук в този случай да въведа въздушен интервал от 2000 и за да го покажа по-добре, приемам 10 мм като въздушен интервал. Веднага се вижда, че когато променя стойността тук, предварителният преглед естествено се настройва. Сега просто ще премина в изглед отгоре, за да покажа това по-добре и веднага се вижда, че въздушният интервал също е правилно представен. Когато завърша тази команда с средния бутон на мишката, първата стъпка е определена. В този случай мога да кажа, че искам да удължа този квадрат или тази задна ръб до тази площ и не искам да имам въздушен интервал тук. Променям тук или приемам тази стойност с средния бутон на мишката и по този начин съм адаптирал моят кантблех към този квадрат. Когато гледам това тук в изглед отгоре, естествено виждам, че този кантблех тук е показан или нарязан и в този случай също тук важно е да се отбележи, че листовете, които тук са нарязани по такъв начин, че да могат да бъдат завършени или произведени. Искам тук просто да скрия този квадрат с десния бутон на мишката, за да покажа това тук на базата на този ръб. Тук се вижда, че принципно както би направил и лазерът, стойностите тук се нарязват точно. Така мога относително лесно да произвеждам тези листове, както ще бъдат изработени и в бъдеще. Освен това имам и възможността с десния бутон на мишката да генерирам развивка на този кантблех 2001, което означава, че мога да избера ръб тук и с различните опции, които мога да настроя, веднага имам готова развивка. Искам тук да генерирам това разпределение и мога веднага да предам това разпределение на моята машина и по други начини като DXF 2001 IT.